Срещнете господарите на ефира Мария Игнатова и Румен Огрински. Здравейте, скъпи приятели! Здравейте! Честит ден на радиото и телевизията и честит празник на всички колеги. Честито и на теб, тексаски рейнджър. Ма сега, благодаря, ма не се подиграйте. Обичам да язда, Мария. Аз обичам конете. Звука от тропата на копита. Прохладния вятър в лицето ми. О, ходил си да яздиш? Къде? На воля. Аз друго знам, Румка. Яздил си въртележката в парка и не си давал на другите деца да се качат. Не е смешно. Ако искате да знаете, аз поправях въртележката точно заради децата, Мария. И после качих да видя дали работи. Аха, пуснал си се да видиш дали работи. Да. 17 пъти поред. Ма не знам за какво говори Мария, обаче знам, че е време за танца на Вики, Ками и Пепи! Shake around, jump and jive, take a trip, live your life. Shake around, jump and jive, take a trip, live your life. Вики, Ками и Пепи! Момичета, какво ще кажете да ви взема на една почивчица с тези пешкири заедно така? Тие си изфърлим едно душче, се опърнем една полянка. Само внимавай къде ще отседнете, Румене, защото не навсякъде става. Защо? Дори за адреналин. Und ja, glitschig fühlt sich auch schon an. Oh Gott. Hier ist noch was anderes, das ist irgendwie ein Floh, glaube ich. Es ist widerlich, es ist total widerlich hier. Още за този лукс след малко. Допри това ще разберем, намериха ли си талант в България, търси талант. Прославеният варненски зевзек и основател на партията на българските мъже Росен Марков се появи на шоуто «България търси талант» и както винаги даде всичко от себе си, за да ядоса журито. Ако сега си кажете, хей, той е Росен Марков, само в България търси талант, още не се е явявал, много ще сгрешите. Още преди 5 години, в по-добрата версия на формата за таланти, той направи сериозен опит да ядоса жури и водещи в първия сезон на същото шоу. И най-вече нежната половина. Формата България търси талант за мен е малко обидно. Аз не съм талант, аз съм гений. Обаче България не търси гении, пък било той такива, които дресират жени. Това е нестоянката жените, които влизат, казва се Лейди Бар Кобри или Терариум. Вашия номер какъв е? Вие дресирате жени. О! Ти ли си, бе, Никол? Ти! То! Дядо! Страх ли да е? Страх! Тогава журито и ние водещите само гледахме и не вярвахме на ушите си, но така и не успяхме да се ядосаме. Междувременно Росен Марков се опита да ядоса кого ли не, по какви ли не начини. Опита се да ядоса депутатите, като излъчи магаренце за парламента. Опита се да ядоса и магаретата, като подкара една каручка вместо такси. На магари! Опита се да ядоса и Мая Манолова, като кръсти на нея плачеща върба. Ядоса и общинарите във Варна, облегчавайки първичните си нужди пред общината. Има някой туалетна харта или вестник? Но тогава мина много време и Марко се върна в не толкова добрата версия на България търси талант. Да разберем дали най-накрая ще успее да ядосва някой. Това е последно желание на умиращи от спин и цироза Росен Марков. Тоест аз. Спин това е, че секс безразборен и без презервативи и цироза това е много алкохол. Истина ли е този надпис, който ти носиш? Верен ли е? Естествено, че не е истина. Нали говорим за шоуто? Това не е шоу. Усещам, че тук някой май ще се ядоса. Този път на Марков май ще му се получи. Не може да ме пишеш аз. Не искам да ти чуя номера. Съжалявам много. Това не е шоу. Росене, никога не си правиш и ги с тия неща. Що? Да се шегуваш с това нещо или пък да правиш от това нещо някакъв вид шоу,
Е просто отвратително. Аз не искам да те гледам. Гледаме и не вярваме на ушите си. Росен успя да ги ядоса. Журито е скандализирано. Моля ви, идете си. Това, което направихте, е чудовищно. Чудовищно е това. Аз не мога да си го обясня. Аз също не мога да си го обясня. И мой не го побира. Как може да има изобщо такива хора? След почти десетилетия неуморен труд, Росен Марков от Варна доживя звездния си миг. Хайде, бе! Почнах да говоря така, че го видях от тук и си... Ти така се разтревожи. Ама как няма И се като разтревожиш? излезе, аз направо така се шокирах. Българио, не търси повече талант. Открихме го! Великият танцор по нервите на хората! Росен Марков! Да живей! Ма това не е много смешно да ти кажа. От всякъде е ясно, че е шоу. Отдавна не е новина, Мария, че в България е пълно с всякакви таланти. Обаче искам да те разсея малко. Никой не може да скача на въже като мен. Румене, ти да скачаш на въже или дори на ластик си е живо самоубийство и не трябва да си правиш шега с това. Не можем да се събереме после. Що така за мен? Гледай сега, в събота... Това не е шоу. Така ли? В събота, ако е хубаво времето, взимаме един ластик и ще видиш какво правя. Тръпна в очакване да врътнем една Ема ССА. А сега да включим Пополина Вокс, която на деня на радиото и телевизията няма търпение да се появи по телевизията. Като я знам Пополина, тя и по радиото може да се появи. А коя е Ема? ССА. Ма няма познаваме. Вокс. Пополина Вокс. Здравейте, аз съм Пополина Вокс и в разгара на медийния празник се чудя дали е добре да сме толкова информирани. Тихо, че почват новините. Добър ден, уважаеми зрители, новините накратко. Днес за първи път човек стъпи на Сатурн, а друг човек стъпи на криво и си навехна глезена. Подробности по-късно в емисията ни. А сега водещата новина. Бум на кокоши трън в Трънско. Има ли опасност от епидемия в страната? От огнището на чумата включваме нашия репортер Пандемина Вокс. Пани, към теб. Здравейте, драги зрители! По потвърдена информация от овчара на село Парамун, който се пада с ватанак на леля ми съпка, заразата е възникнала от глухарче. Подухнато от ободена на трън кокошка, то се е разпространило из цялото село и съответно из целия Балкански полуостров. И за да не всяваме паника у зрителите, ще кажа, че лек няма, така че няма защо да се притеснявате, драги зрители. Рисковете на живото предаване. Знаете ли за кокошия трън? Има епидемия! Бързо! Ма какво седите тук сега и спокойно си седите? Говорим си за любов. Господине, лошо ли ви е? Sorry, I don't speak Bulgarian. О, ето, бягайте от България. Кокоши трън. Бягайте! Run for your life! Run! Ох, спасихме един чужденец. Лошо ли ви е? Всичко лошо в тази държава. Ами това е от кокошия трън. Моля? От епидемията от кокоши трън. По-големия епидемия от парламента нема. Не ми е лошо. Еми да не ви оставят 2-3 часа живот. Знаете ли, че има кокоши трън в България? Епидемия. Аз имам под петата. Имаш ли? Имам, да. Всеки до вас. Посещавали ли са туалетната кокошки? Хора посещават, ама кокошки не са влизали. А вие чухте ли за епидемията от кокоши трън, която грози България? Четах нещо в интернет, ама... Как ще се предпазите вие? Какви мерки ще вземете? Нямам допир до кокошки, така ли ничи? Това е хубаво, но знаете ли, че епидемията е тръгнала от глухарче? Виждам тук доста глухарчета. За последно да кажете на близките си? Много им здраве. Това беше последната анкета от мен, Пандемина Вокс. Желая ви приятен задгробен живот. А сега към студиото. Благодаря ти, Пандемина. А сега горещо разкритие от последната минута, наживо, ексклузивно само в ефира на Пополина ТВ. Кой запали партийния дом преди 25 години? Отговорът на тази неразгадана мистерия наживо нашия репортер Ексклузина Вокс. Екси, към теб. Колегите сложиха ли надписите ексклузивно само при нас, наживо и Пополина президент? Чакай, ма, спри се малко, ма! Уважаеми зрители, днес е исторически момент за българската журналистика. Само днес, сега ексклузивно ще научим името на умишления подпълвач. Той е. Неговото име е... След тези ексклузивни исторически разкрития, минаваме в студиото. Това беше всичко от мен, Ексклузина Вокс. Роман
роман от Агата Кристи с 8 букви. Извинете. Сега е време да се включим от протеста под надслов "Кой изтегли от пазара мекиците с пудра захар?" От мястото на събитието нашия репортер Маниполина Вокс. Манче, чуваме ли се? Манче? Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се на майната си, където днес между 30 и 130 хиляди души от цяла България се събраха, за да протестират срещу липсата на мекици. Добър ден! Къде според вас изчезна българската мекица? Ние смятаме, че това е политическа провокация от страна на новия кабинет. Знаем добре, че те подкрепят банишките с панак, но това е нарушение на закона за защита на тестените изделия. Плюс това искам да кажа, че ние от днес влизаме в гладна стачка. Няма да хапнем и труха, докато не ни върнат мекицата. Абсолютно, аз да нямам нищо. Не сме си разбирали какво нещо. Виждате, уважаеми зрители, че протестиращите са готови на всичко, докато не се изпълнят исканията им. Ма не, аз си тръгвам. За 20 лева да ви седя тук цял ден, нищо да няма. Наживо от намайната си за вас предаде Маниполина Вокс, а сега към студиото. Това бяха новините от днес. Останете с програмата на Пополина ТВ и 6981 епизод на сериала Малката Пополина. Приятна вечер. Абе, тая Пополина не умря ли? Ух, мамка ти и кокошата. Вокс. Пополина Вокс. Честит празник на всички, които се занимават с телевизия в България. Бъдете креативни и изобретателни и нека истината бъде с вас. Освен истината, нека и спорта бъде с вас. Спорта? Много ясно, Мария. Това е най-интересното, което дават по телевизията. А най-интересното от спорта е събрано в нашия и-спортен свят. И-спортен свят! Започва с жест на камата, който дари нещо изключително ценно на музея на ЦСК. Христо Стоичков връчи копия от двете си най-престижни индивидуални отличия. Златната топка от 1994 година и златната обувка от 1990 година. А защо под репликата на обувката пише сезон 8889? Защото има грешка, Румба. Ицо Стоичков печели златната обувка за голмайстор на Европа през сезон 1989-90 година с цели 38 гола. Ами дано модерният ляв не разбере за този гаф, защото ще направи отговорните за него леви, поне на думи. От златната обувка отиваме към платинената ни В група, където Кирил Лулев от Канал 3 коментира мача Дунав-Калиакра. Сега атака на Каваренци. Удар с главбана. Удар с какво? Удар с главбана. Много е артистичен, Киро. Удар с главбана. А сега нека чуем как отговори бразилския играч на Барса Дани Алвеш на въпроса на испански журналист за евентуален негов трансфер във френския Пари Сен-Жермен. За трансфер на Парк де Пренс не знам, но се отепал за гастрол във френския X-Factor. За стила на обличане на Дани Алвеш отдавна се носят легенди, но сега поне разбрахме, че горе-долу може да пее. Завършваме с две впечатляващи вратарски прояви. Първата е от българския страж на Чарлтън Димитър Митов, който на юношески мач в Англия вкара гол от централни софийски хали. Чига, бе! Младия вратар Митов става за нападател на нашия ялов грант ЦСК. Дано от клуба да го потърсят. Изумително вратарско изпълнение имаше и в първенството на Йордания. Гледаме котешкия рефлекс на голкипъра на местния Ал Фейзали. Румене, в това спасяване нямаше нищо специално. Макар че за такива вратари някои фенове имат следния коментар. Като котка са! Бързай, Мария! Виж какво последва! العرض لعب الكرة خلفية داخل الشوط فول يعني هذا الهدف هو مكان احتمال الجميع فول يعني هذا الهدف. Това се казва автогол с задна ножица. Това е спортен свят! Теренът е голям и гол дебне от всякъде.
Но понякога врагът е под рамката на собствената ти врата. Мария, видя ли гола на вратарчето на Чартън? Като котка са! Значи аз като млад футболист искам да ти кажа, че редовно вкарвах такива голове с задна ножица, с глава. Така. Предлагаха ми договори за милиони. Имах яхти, фенки, коли, жени. Точно когато ме привлякоха за това бе Байрен. За Байрен, Мюнхен и за това Ливърпул. После отидох в Глазгол, обаче се контузих. Накрая така... После се събуди. А я кажи ти сега, като си бил в Германия, как са им къщите за гости? Биса, пиленце, аз в Германия само в президентски апартамент изпях. Що? Защото германците хич не харесват нашите. Гледай и не ми викай пиленце. А какво? Патенце? Наш зрител в Германия ни изпрати видеоматериал за България, излъчен по немската телевизия НДР. Репортажът е заснет от 2 телевизионни екипа с скрити камери, които тестват България като туристическа дестинация. Герт и Лена Хейнрих наемат апартамент в хотел край обзор на нашето Черноморие. Докато приятелките Евелин и Клаудия обикалят рекламирани в интернет къщи за гости и скитни планински села. Семейство Хейнрих са много доволни от своя апартамент. Sehr schön. Das Bad ist wunderbar. Du kannst hier sehr gut diverse Tage aushalten. Същия хотел. Придружаващите ги двама оператори нямат техния късмет. Der Herd ist dreckig. Der Griff vom Backofen fehlt, mehrere Lichter kaputt, Vorhänge und Türen dreckig und fleckig. Im Bad ein Loch in der Wand und Haare der letzten Gäste. Im Treppenhaus ein defektes Geländer, ganz schön gefährlich. Втория екип на НДР също попада на противоречиви изяви, но на селския ни туризъм. Клаудия и Евелин пристигат в първата резервирана къща за гости в смолянското село Зорница. Ето и техните впечатления. Absolute Hammer. Oh Gott, das ist ja richtig schön. Ja, sowas habe ich nicht erwartet. Und wenn wir aufwachen, es wird die wunderschönste Aussicht überhaupt. Ich bin sehr glücklich. Sehr zufrieden damit. Also, ja, es hätte uns hier nicht besser treffen können. Das ist wahr. Двете приятелки са очаровани от родопското гостоприемство и с нетърпение поемат към следващата луксозна къща за гости в село Киевци, Габровска област. Резервирали са къщата за няколко дни, като цената тук е 200 лева на нощ. Sehr schön hier auf den ersten Blick. Die Verständigung schwierig. Der Vermieter spricht nur Bulgarisch. You need my identity document. Okay, okay. Die Freundinnen endlich ihr Luxusferienhaus anschauen. Der Vermieter hat sich inzwischen aus dem Staub gemacht, aus gutem Grund. Überall Schimmel und Dreck. Ja, so eine Luxusunterkunft ist das nicht. Und das ist erst der Anfang. Der Griff ist auch schon ganz fettig und eklig. Und glitschig fühlt sich auch schon an. Oh Gott. Kann ich glauben. Also es ist für mich total unreal, dass man ein Haus mietet, eine Luxusunterkunft. Und da ist altes Essen im Ofen. Also bis jetzt kann ich schon sagen, dass das schlechteste Hostel besser war als das. Mir fällt nichts mehr ein, muss ich wirklich ehrlich sagen. Tut mir leid. Hier ist gar nichts sauber, nichts. Hier kann man nichts anfassen, die Finger kleben sofort, es ist fettig, es ist dreckig. Wir haben gesagt, hier ist nicht sauber, gar nichts. Oben im Haus die Schlafzimmer und Bäder. Sie ahnen Schlimmes. Oh, guck mal, hier ist schon ein totes Insel. Und hier auch irgendwas Krabbeliges, Ekliges, Silberfische. Und hier ist noch was anderes, das ist irgendwie ein Floh, glaube ich. Es ist widerlich, es ist total widerlich hier. Nicht nur die Schlafzimmer. Auch die Bäder eine Katastrophe. Dreckige Toiletten, Blut an den Fliesen, überall Schmutz. Ich bin nicht empfindlich, ich schlafe auch öfters in Hostels, aber die sind meistens sauber. Also die sind sauberer als diese Unterkunft hier. Für 100 € pro Nacht, da stimmt das Preis-Leistungs-Verhältnis einfach nicht. Ich würde hier nicht umsonst schlafen. Ja. Schon lange nicht mehr.
Ja, und deshalb werden wir gleich noch in die Stadt fahren und nach einem Hotel suchen. Ja, das ist Stress, den wir jetzt eigentlich nicht haben wollten. Wir wollten uns eigentlich hier ausruhen, ein bisschen am Pool. В репортажа по немската телевизия се уточнява, че макар двете германки да са напуснали веднага, собственикът на кошмарната къща не им е върнал 400 лева капаро. Скъпи собственици на луксозни къщи за гости, уверявайте се първо дали наистина къщи ви са луксозни и второ изкарвайте, моля ви се, остатъци от храна от фурните и почиствайте, защото подобни репортажи уроват пристижени на туристическа дестинация. Шайзе! Та на немски. Става дума за най-обикновена и проста хигиена, но докато се усетим, чужденците може да спрат да посещават страната ни. Научихме, че община Габрово вече е санкционирала собственика на мръсната и изпочупена къща в село Киевци. Браво! А вие не пропускайте възможността ваш материал да стане част от рубриката ни "Вие ги хващате, ние ги пускаме". Снимайте и изпращайте на сайта ни gospodari.com. След малко гениална композиция на Гала и Иван Звездев. Даже албум издадоха, ама само вкъщи. Добре, да свирим ми още. Ето, виж, Гошич, инструмента се срина. Но преди това е време за нашата реклама! Ето ни отново след рекламите! За да чуем какво изкомпозираха в На кафе Гала и Иван Звездев. В На кафе гостува Иван Звездев, който твърди, че ако не беше станал готвач, щеше да е музикант. В тази посока е и обичайната провокация на Гала към нейните гости. Строго обаче ние пък искаме всичко да ти угодим и всичко да направим. Затова ето виж какво сме сложили тук. Да. За пръв път виждам някой да се радва на нещо старо. Не знам, защо сме решили, че това е много здраво. Така. Това е много малко сод, здраво, хубаво. Звезде сякаш се влюби в стария синтезатор. Но стига празна романтика. Време е за малко музика. Това е моя композиция. Рей, той Иван Звездев бил пълен с таланти. Имах си някакви мои песни, даже албум издадоха, ама само вкъщи. Как се издава албум вкъщи? Знам ли, талант? На мен ми е по-любопитно, няма ли и Гала да изсвири нещо? И тя ще музицира, но по друг начин. Гошич, инструмента се срина. Ей, това се казва композиция. Ето, виж, Гошич, инструмента. Гала е виртуоз. Ето, виж, Гошич, инструмента. Йониката клекна пред таланта на Звездев, но той и подаде ръка. Се срина под... Не дай спри, не дай, че се сецнеш, трябва да те гледаме в язгомобене. Друг път Гала да си кани културисти, ако иска да изсвирят на тая тежка Йоника. Ето, виж, Гошич, инструмента. Иван Звездев го може, ама Гала явно не го може. Ма това и аз го мога. Слушай, това е моя композиция. Гледай какво. Слушам. Ти можеш всичко, Румка. Да. Останете с новините на Нова. Веднага след Вики, Ками и Пепи! Завръщам се, избухвам пак. От мене имаш чисто нов трак. Колоните на пух и прах. Няма време и без мене. Отново си в моя свят. Звукът поглъща целия град. Тук всички сме себе си, така че не го мисли. Моята музика е твоя ум. Моята музика е твоя ум. Всички с мене вдигнете шум. Моята музика е твоя ум.